Жизненият цикъл на евробанкнотите. Всяка година Европейската Централна банка и националните централни банки от еврозоната определят необходимото количество банкноти, с което да задоволят търсенето и да подменят негодните банкноти. Впоследствие националните централни банки произвеждат банкнотите, които преминават през строги проверки на качеството преди да бъдат транспортирани до търговските банки. Всяка банка трябва да разполага с достатъчно банкноти за клиентите си, които изтеглят банкнотите и извършват покупки с тях. Получените в магазина банкноти трябва да бъдат проверени дали са истински. Клиентите на свой ред получават банкноти във вид на ресто и лесно могат да ги проверят преди да ги приемат чрез метода пипни, разгледай и наклони. Банкнотите в обращение преминават през магазините, клиентите и банките. Замърсените или изхабени банкноти се връщат в националните централни банки, където внимателно се проверява истинността и състоянието им. Негодните банкноти се унищожават и подменят. Годните банкноти се връщат в обращение. Това може да се повтори няколко пъти, ако банкнотите останат в добро състояние. След това цикълът започва от начало. Еврото. Нашите пари.